20 секунди оставка. Аре, чао, бе! Чао! Чао, да има мама, татко ти стои. Какво? А? Но утре ще го видим сутринта, бе, мам. Ако заканите бъдат изпълнени, победителят се очаква тук след около 7 часа и половина. Така че бъдете готови, нека да се наредим около 7 часа тук, за да имаме готовност да посрещнем най-бързите в тази годишното издание на обиколката на Витоша.